2 на 1. Академик също изигра проверка днес на Национална спортна академия с отборът на Чавдар Бяла Слатина. Нека погледнем и кадри от този двубой. Среща завърши наравно 1 на 1, след като вчера студентите загубиха от Доростол Силистра с 0 на 2. Днес нов контролен двубой, равенство с Чавдар Бяла Слатина, като в срещата са взеха участие предимно играчи, които са пристигнаха на проби. Резултатът бе открит в 25-та минута, когато след пробив на ганаеца принц Бонсън извежда своя сънародник Исака, който също е на пробив в Академик София, и той откри резултатът. В 37-та минута Чавдар Бяла Слатина можеше дори да обърне статуквото в своя полза, като първото попадение за Чавдар всъщност падна в средата на първото по време. Негов автор бе Камен Каменов. В края на първата част Академика имаха и възможност да отбележат също втори гол. Страничната града обаче помогна на гостуващият отбор на Бяла Слатина в този случай. Разбира се, по-важното в тези учебни игри е дали съответно селекционерите старши трябва да е доволен от това, което показват футболистите, а и в днешният случай от играчите, които са на проби в Академик София. Затова в следващите минути вижте и чуете мнението на спортния директор на Академик София, Самир Селимински, относно новите играчи и това как ще продължи подготовката на Академик София до началото на първенството на 26 февруари.